доста е вече, така стъмва се вече. Трудничко е за стрелба с лък, но ще направим едно по-късно. Мишенката ни е графитчето на молива. Само ето това черничко, което се вижда тук. Ето това графитче. Да отчупим графитче от молива. 10-11 метра. Екшън. Да, направих го. Направих това нещо, което исках, защото ето вижте как графитчето е отчупено. Вижда ли се? Много добре, нали? Графитчето е леко отчупено. Ето това ни беше целта, приятели. Да се види първата стрела, графитчето е отчупено. Това е. Целта винаги оправдава средствата. И тренировката.